Здравейте, уважаеми телевизионни зрители! Сряда, 20 януари, вие сте с Минути за култура, аз съм Кирил Аспарухов. Телевизията е вашата, на нашия град, телевизия Черно море. Ето едно неочаквано начало на днешното издание. Проследете го и бъдете заедно с мен, заедно и с тях. Как ще видите в следващите минути? Ето как стартира първото изпълнение. Каква вечеря и колко вкусно, вкусно всичко бе. Малага пих или Мадейра, но съм на седмото небе. Но вярно съм глътнала и в запас, защото май мъничко пиярен съм аз. Защо заеквам? Защо говоря малко в мъгла? Защо така в миг омеквам, а после бързо ставам зла? Навярно съм глътнала и в запас, защото май мъничко пияна съм аз. Тя в ролята на пияна, колко му е, и веднага дотразнен, защото аз казвам добър ден, на Вяра Железова, мецо-сопран, и на Антонета Маринова, сопран. Две от лъвиците на Варненската опера, артист, хористи. И повода никак не е случайно. Преди Нова година се случи нещо, което в историята на Варненската опера не се е случвало. Три последователни концерта, новогодишни скри, в които вие привлякохте вниманието на целокупната варненска общественост, на всички, които обичат мюзикли, канцонети, арии от оперети, и това го направи като новогодишни скри в фоайето на първи балкон. А сега се задава и четвъртото издание, което не се е случило. Явно публиката, която хареса нещо, вика небис. И тези новогодишни искри ще могат да ги видят на 23 януари. Това е повода ми да ви поканя и да разговарям с вас двете. Пак повтарям, лъвици, защото още от първата ми среща на сцената, когато ви видях, аз не подозирах, че може да има такива артист-хористи, които не подценяват нито едно действие, нито едно присъствие на сцената, без значение дали пеят с хора или не пеят. Вие артистично преживявате всяка една ария, всяко едно действие. Шапка ви свалям и ви поздравявам с Нова година. Така, много ми мощно това въведение, обаче сега започвам да задавам въпроси и чакам вашите отговори. Годината от шумя, 2015-та. Вяра Железова показа какво е една жена да прекали, да си пине, да бъде пределно откровена и веднага да отразвее. Та в тази посока успешна ли беше годината за Вяра Железова? Тази Вяра, която е брилянтна и в Кармен, като самата Кармен, и едно приятно ехо цариста на Чардаша, но вече други пеят там. Това са двете които съм запомнил роли, в които ти изгараш на 100%. И така, ако трябва да бъдеш пределно откровена, годината, която си отмина, как коментираш? Според мен беше доста успешна, доста напрегната и емоционална в творчески план, защото с моите колеги не спирахме да работим, както нашите преки задължения, така и последните идеи, които се появиха като въпросните концерти, за които става дума. И така всички искаха да вземат многодейно участие в тези концерти. Това беше черешката на тортата, ако мога така да се изразя, в края на годината. Даже имаше много силно желание от най-новите ни колеги да пеят, и те се изявиха прекрасно. И така освежиха още повече, завършиха на годината.
Ако питате за мен лично... Лично питам. Лично. Да, имаше предизвикателства, с които смятам, че така се справих поне по моя преценка добре. Публиката, мисля, че това от тях личи много, много ясно как идваше на всички спектакли, но мога да кажа, че във връзка с анонса, който направихте, това, че има ехо от всички мои роли, по-значими в операта, за мое съжаление, разбира се, тази година беше малко по-така, по-в един редуциран малко така план. Трябваше да ги изпълни на друго място, но не и тук. Затова... Но ти си от артистите, които лесно не се дават. Не, аз не се предавам, не се давам и чакам своя момент. Отново и отново. Аз съм убеден, че той ще дойде. Ще говорим и за това. Антонета Маринова, о сопрано, о звезда от Царицата на Чардаша и от всички възможни оперни заглавия, как коментираш твоята концертна година? Аз съм много щастлива. Това, което Верче също подчерта, че младите колеги ни повярваха и още в февруари, не, март месец ни имахме. По-скоро май имахме прекрасни оперни концерти, на които публиката прояви интерес, ротондата беше пълна и след едно жарко лято, изпълнено с много премиери, успяхме да подготвим Коледните искри, които станаха много популярни. Да. След като ни се наложи да изпълним два концерта в един ден и да ги напълним. И това е четвъртият за 23-ти. Който... И това беше ваша идея на хористите. Идеята се роди още на моя юбилей, когато всички мои колеги бяха така добри да ме поздравят. И оттам се роди идеята, защо пък да не направим и концерти. И благодарение на Даниела Димова, която ни даде този карт-бланш, да имаме концерти в най-разнообразни насоки, ни даде възможност да помислим, да развием тази тема, която ще продължи и в февруари. Там имаме два френски концерта, посветени на френски композитори из опери и шансони френски. За март месец руски концерти смятаме да подготвим. Немски, български, изобщо всеки месец ни очаква концерти. Всички наши колеги са много откликват с много голяма радост, което ни радва и нас самите. Вие сами си избирате репертуара. Да, подготвяме го. Не бива да забравяме и прекрасните ни пианисти Жанета Бенун и Руслан Павлов, които откликват на нашите желания, съветват ни и са вътре в нещата, вплитат се в нашите примки и сме всичките един екип. Получава тази красива мозайка. Да. Добре, на 23 януари, събота, от 15 часа в Хуайто, на първи балкон. Какво ще прозвучи пак, след като публиката вика на бис? Какво включвате? Какви арии, от кои мюзикли, от кои оперети? Да, мюзикли, оперетни арии, които са най-популярни от оперетите на Царица на Чардаша, на Весела вдовица, на много популярни оперети мюзикали и мюзикалите на Ендрю Ллойд Уебър, на това са Клетниците, Мемори и много без италианската канцонета един концерт не може да не завърши в тази насока. И смятам, че публиката си излиза удовлетворена с всички... Вяра, ти как избра за въведение на нещото представление?
към телевизионно представление, защото за първи път ми се случва някой да вижда в ролята на Тилиан. Това от коя оперета е? Това е от оперетата Перикула на Офенбах. Това е едно бисерче, което, честно казано, и аз не познавах, но така изведнъж се имах един сборен диск от музикалния театър, а там, знаете, това е ресор на музикалния театър. И оттам чух една колежка, моя приятелка, как я пее. И си казах, това е нещото, което би могло, ето така, за удоволствие, за малко едно шоу по време на празниците, защото все още сме така под обичаме празниците и удължаваме. Настроението на новата година, и сигурно не е напразно написано това, защото аз, честно казано, не познавам тази оперета. Просто ми хареса така това, как да кажа, ето така, то е едно, като шампанско, така едно малко пъв, точно за празника. Много пъти съм си мислил за вас двете, че като едни пепеляшки отивате на бал и ставате царици. Така, тъй като мерите музикалния мегдан с млади оперни звезди, солисти, лягате ли си с мечтата да усъмнете и да влезете в същата роля, която смятате, че по-добре дори ще изпълните, защото този музикален въздух, тази сцена, с нея сте на ти много години, много сезони. Ли си знаете, това е вашата орис, това е вашата съдба, да бъдете артист-солисти, да бъдете хористи-артист-хористи и ако изкочи някъде, да гръмнеш като шампанско, както казва Вяра. Това е една зараза. Ние просто вече сме болни. И като си легнем, винаги си мечтаем, но ние се учим от колегите си. Това е най-важното. Имаме пример и всичко това го пренасеме през нашата призма и надеждата никога не спира, че ние може да имаме някакъв шанс, за да покажем нашето виждане. Вяра, ти? Аз се присъединявам към думите на Тони, защото това е едно желанието да стигнеш до своите висоти в своя талант и в своето развитие. Мисля, че не бива да спира за един артист, защото той ще остане на едно ниво, което няма да е добре и за него, ако има той високи цели. А ние имаме високи цели, гониме нашите висоти, нашите. И винаги, когато се излиза пред публика, така трябва да излезеш с необходимото самочувствие, да кажеш, ето ме, сега съм аз и няма друг около мен и ще ви представя това, което аз смятам за най-добре, с моите или с нейните качества. Затова винаги казваме, лягаме, ставаме с нови адреналин, който ни зарежда в часовете на нощта и даже в съня. Защото един артист 25 часа работи. Мозък не спира. Признавам ви нещо, което не съм ви казвал. Когато наблюдавам оперните спектакли, без значение кои са солистите, варненски, софийски, чуждестранни, много често те откриват опорна точка във вас двете. И когато пеят, флиртва с вас, а и ви изгаряте заедно с тях. Това случайно ли е? Или така се усещате? Аз мисля, че това не е случайно. Това е една непрекъсната енергийна връзка, невидима, която, тъй като ние в двете сме разположени в двете страни на сцената, така просто по гласове сме, така и някак си съм се улавила аз, че каквото и да преживявам на сцената, изведнъж
винаги отправям като че ли един поглед към Тони. Не знам защо е така. Тя ми го внушава, не знам какво става, но тази невидима енергийна връзка е много, много Тони, интересна. Тони, ти как усещаш солистите? Да, това, което каза Верче, ние имаме една спойка. Освен това, ние, Верче, аз усещам, че ние вече сме в образа, който е необходим за даденото представление. Ние сме герои. Ние творим, не само пеем. Тя вече не е Верчето. Тя е дама от обществото, висшето, а аз съм от народа и каквото и да било. Ние го преживяваме като едни много големи артисти, но се контролираме. Ние имаме една спойка. И импонираме на солистите, които са. Но прави друго впечатление. Винаги съм се дразнал, когато хора се излива на сцената от всички възможни посоки. Е така. И повече от тях стоят като дървета и само пеят. И не се преживяват това, което става на сцената. Сякаш не разбира сюжетното действие. А вие сякаш сте на ти от началото до края и много често ви се да, както и в балетните постановки имам любими балетни артистки от Корда балета, които носят хореографията и атмосферата на... И аз гледам тях и по тях са за другите. Вие сте моя лакмус на оперните спектакли, зато и точно вас двете поканих да си говорим за това оперно изкуство и за тази необходимост човек да се раздава на 100%, за да бъде истински и публиката да го харесва. Усещате ли публиката? Да. Разбира се. Да, усещаме публиката, да. Дори когато ние нямаме някаква централна партия или дори роля, в хоровото си участие ние подпомагаме солистите, защото ние сме в определената ни роля спрямо тях, спрямо техният образ. И тогава спойката е невероятна. Публиката ни усеща като едно звено, без което не може. То създава необходимата атмосфера. И предполагам, че и колегите от солистичния състав го усещат. Допълнението на Вяра? Допълнението ми е, че това в нашата дейност е в момента в два варианта. Първият вариант е, който сме на сцената и публиката ни вижда от 15-20 метра. И другия вариант е камерното изпълнение, което са точно тези концерти визирам. Когато сме на 2 метра или метър и половина от публиката. Или имаме точния флирт с публиката, когато сме пред тях. Това е другия, така да се каже, вишпилотаж, което не знам кое е най-високото в артистична дейност, нали, на артист, на певеца или артиста, да бъде пред самата публика и да си изпълни нещата или да направи точната, близката връзка с публиката и той да го гледа от 2 метра или да те вижда в проекция от 20 метра. Така или иначе, дали близкото или далечното, трябва да имаш аурата, излъчването на образа, който Тони говори. И да те виждат и от 20 метра, че ти си в образ. А не си пеещо дърво. Да. Само лицето, как го казах, аз пеещо дърво. Да, има такъв израз. Не знам, може би не много съм повярвал на хор, когато гледах Риголето в Метрополитен. Случайно се случи това. Когато се вдигнаха завесите, аз не повярвах какво виждам и какво изживявам. Защото беше построен мраморен дворец, видяха се стълбите, по които се качват и слизат и не можех първите минути да разбера кои от тях са солисти, кое е хора. Всичко беше динамично, артистично в движение, но сцената е голяма. Докато сцената на Варенската опера, на драматичния театър Стоян Бъчваров, е много малък и вие се изсипвате изведнъж. И добре, че има такива артистични присъствия като вас. Но пък за сметка на това, когато има опера в Летния театър, тогава на тази голяма сцена всичко се разгръща много, много внушително. Може да се използва и второто ниво, където са арките, влизане от всички възможни страни и това е много
приятно и за зрител, но предполагам, че и за вас. Точно така. Точно така, защото малкото пространство, когато сме натъпкани, така да се каже, нали, един в друг, нещата, когато нямат въздух около себе си, малко ни притесняват. Някой път имаме неудобство в костюмите, знаете, една травията, като сложим кринолините, опитваме да намерим пространство сам за себе си, става едно малко сбутване, но това е. И даже в тази обстановка, и даже и тук, примерно в някакво такова малко неудобство, ние отново трябва да покажем на професионално ниво, че нищо не се е случило, че всичко това е така, както трябва да бъде и да имаме този лицеизраз и това влизане в ролята. А как коментирате това мощно присъствие на варненска сцена на млади оперни певци, като са вече в състава на варненската опера и на толкова млади талантливи диригенти? Визирам Светослав Борисов и Виляна Вълчева. Да, това за нас е престиж, бих казала. Защото толкова за кратко време ние се сблъскваме с такива музиканти, човек си издига нивото, постиженията са все по-добри и по-добри и смятам, че това е пътя. Представи си, заключена си в стая, не излизаш повече от седмица и получаваш изкушение да избереш опера, в която да се разгънеш ти. Мащабно, неповторимо, както ти си знаеш, както ти си искаш. Коя ще бъде тази опера, в която искаш да изгориш? Добре, да не е опера. Може да е оперета. Може да е... Музикално произведение. Да, може да е мюзикъл. Защото кажеш, това е твоята музика на душата ти, това е твоето послание. Аз преди всичко смятам, че съм по-добра актриса, освен гласа. Евентуално, ако престои... Българи... Ти избираш. Българи от старо време, една приказна циганка, която може би предстои, както винаги. Не съм мислила за опера. За опера една Микаела. Бих изпяла с най-голямо удоволствие. Да. Не, това е Кармен Микаела. А, да. Една Микаела или една Сантуца бих се опитала. Опа, същия въпрос към Вяра Железова. Една семица в тъмница. Нямаш никаква връзка със света. Да. Отваря ти се вратата, за да изпееш. Какво? Разбира се, ние сме говорили много за една емблематична партия, която е Кармен. Аз все още мечтая да и тук да покажа, да изпея. Защото след седмица заминавам за Америка и там ще изпея. И отново продължавам да мисля, че някой път и тук. Но имам и още една мечта, която е Норма в операта Норма, Адълджиза. Това е едно от другите ми предизвикателства, които малко да интерпретирам друг вид музика. И разбира се, не просто в ария или в фрагмент, а цялостната партия. Това е една много, много красива опера, която, надявам се... Да, но се случи. Да. Но предстои... само допълни за Кармен, да. В Америка. Къде ще пееш? В театър във Флорида. Флорида? Във Флорида, да. Приятно завиждам и въздишам. И не така, само там. Какво си пожелахте за новата година? Пусти минути така бързо и не удържим от литът. А имам още много въпроси. Здраве и късмет. Това е. Късмет с роли, с колеги добри, приятели и здраве за семейството. Вяра ти? Един артист винаги трябва да има здраве. Защото това е включено в неговата работа. И всичко това, шансовете да му се дадат. Така, след като втурването на днешното предаване Минути за култура направи в пияна роля пустата Вяра Железова, изкушавам и тебе, защото ще бъде престъпление, ако не те помоля и ти не изпълниш нещо от тези новогодишни искри. От многото неща, които пееш в тези новогодишни искри, избери нещо, което да бъде твоето послание към
зрителите на Минути за култура и това да прозвучи като музикален новогодишен поздрав? Мисля, че много добре би прозвучало спомен на изкотките на Уебър. На Уебър. И изпълняваме на български умишлено, защото текстът е много силен и достига до по-големи брои зрители. Ние с вяра се превръщаме в зрители, да. За да чуем тази ария от котките на Уебър. Благодаря ти, Тони. Благодаря ти и на тебе, Вяра. Уважаеми телевизионни зрители, в Минутите за култура разговарях с две от лъвиците на Варненската опера. Артист-хористките Антонета Маринова Сопран и Вяра Железова Мецо Сопран. Благодаря ви, че бяхме заедно и днес, 20 януари.
И не пропускайте, ако още не сте успяли да гледате тези новогодишни искри в фоето на първи балкон, направете го на 23 януари. Аз съм убеден, че ще ви направя съпричастни с следващите проекти, които Варненската опера е привила за месец февруари, март. И така ще бъдем заедно в културния ритъм на 2016 година, белязан от Варненската опера. Благодаря ви, че бяхме заедно. До утре по същото време.